Хора, сега ядем зайо-байо с лук. И го рекламираме, ама с лук, хора. Не забравяйте с лука, не натурално. С лук. Не забравяйте. Хора, вижте, като моята приятелка изяда едно зранчо. Наистина няма да го ям повече. Хора, вижте какво става на въпрос. О май гад! Вижте за какво става на въпрос. Извинявайте хора, но без да исках спрях да пауза. Погледнете как гледа.